Имате страхотен продукт или брилянтна идея. Желаете да я представите пред света и да се наслаждавате на впечатляващ ръст на вашите продажби. Но как да го постигнете? Вече всички обичат да гледат видео. Тук ние можем да сме ви полезни. Ние създаваме видеоматериали. Видеа, които позволяват да завладеете вниманието на вашите клиенти бързо и влиятелно. Но колко ефективни са подобни видеоматериали? 90% от информацията, разпознавана от мозъка, е визуална. Визуализациите се разпознават от мозъка 60 000 пъти по-бързо от текст. И посетителите на интернет страници прекарват повече време на страници с видеоматериали. Видеото спомага за позиционирането на вашата компания в интернет търсачки и са по-лесни за споделяне в социалните медии. Без значение дали сте малка фирма или голяма корпорация, видеото е страхотен инструмент за достигане до голяма аудитория. За минути, понякога дори за секунди. Видеоматериалите се поставят лесно на вашата интернет страница, както и в YouTube и други социални сайтове. С лекота се изпращат по имейл, доколкото абонати желаете. Нашият екип може да създаде видеоматериали, които са страхотни, но същевременно няма да натоварят значително вашия бюджет. Нека бъдем вашето скрито оръжие за изготвянето на най-впечатляващите видеоматериали в мрежата. Свържете се с нас за повече информация и поръчайте вашето видео.